Аз имам приятели, в смисъл, не искам да героизирам това нещо. Но и да се поставям себе си в героична светлина, защото на гърба на други. Но имам приятели убити тогава от uh, ченгетата. Защо? Защото, примерно, събрали се пият бира там в градинката над Руската църква, викаха и гради... пънка и викаха на тази градинка. Точно над Руската църква. Се, Разбира се, да, да. Височката... Бившето руско там търговско, не знам какво. А, да, на високата пейка. Точно. Сега не знам вече как, ние викахме пънка на времето. Да речем, там се събрали, пият бира, нали, арестуват го това, нали, и го... един двама приятели загинаха по този начин. No, в смисъл, в градинката ги убиват ли? След това... След това... Но Окей, защото, те защото бяха доста убиват, така разголени, нали, този, когато им предвид, нали. ами защо чингетата бият? Защо бият чингетата сега? Сега защо бият чингета? Защото, нали, по някакъв начин правиш нещо, което не се харесва на властта, само че сега... Да се надяваме, че няма да прибият никого до смърт, но тогава е възможно да прибият някого до смърт. Това е времето. Били което... ли са тези хора опозиционери или просто са били някакви хаймани, а, които тогава са 19, нарушавали 16, 16, обществения 16-17-18 годишни хаймани, какво? Но си спомням един комик, какво опозиционно? Опозиционното ни беше нали, да, да, сме хеви да сме панкари. Нали, сами си рисувахме сега. Нали, тия са с супер принтове фанелките. Тогава гърба, нали, примерно на избери си банда, ACDC, Rush, Iron Maiden, или нали, някаква така банда, сам си го рисуваш, нали, сядаш, рисуваш, как бъркаш, едно време. бъркаш темпера с C200, примерно, мисля, че това беше, не, помня вече, но и си го рисува. Един комичен случай, едно лято, може би е било на 5 юли, да речем, след 4 юли, нали, празника на посолството, а, тогава бяха, бяха, мисля, че, мисля, че беше на Васила Прилов, мисля, че им беше в София, в центъра на София, там около този театър София, на канала, някъде там, мисля, че беше посолство. Да не сбъркам, не са важни деталите. Бяха раздали такива значки с статието на свободата и шапки и с американското на Чичо. Боже, Сам шапката. Това коя година? Еми, преди 89-та със сигурност. Това е, в, това е, в, моите тийн години. Нали? В моите тинеджерски. Да, да. А шапките, Ките бяха ли Make America Great Again? Не, бяха просто на Чичо сам цилиндър, нали, с цветовете да, на да, американско с какво uh, нали? Старсен Stripes. И е как с... не, не ви раздадоха и фактите с цветовете на дъгата? Не, тогава нямаше смисъл. Тогава дъгата беше на небето и не беше по знамената. Беше и слушай да. сега нататък какво става. И един от нас, не е важно кой, с значката ни нали, на дънковото яке, много беше. В смисъл да намериш... Хората не знаят сега дънко, яко ти ще си купуваш, нали? е, на, на, и на пазара ще отидеш, ще намериш дънкояки. Ще отидеш в мола, в най-скъпия нали, луксозен такова, ще си купиш дънкояки. Нали. За 50 лева, за 500 ще си купиш. Нали. И дънкото яки, тук един от нас беше си сложил на ревера значката и идва другаря е милиционер, нали, проверява ни какво правим, иска ни паспортите, нямаше лични карти ни паспортите. Ние за щастие не бяхме пили бира тогава. Нали. Някой пушеха, нали. скарани се, че пушим, а, да, и е този, който беше с значката, и му е отказ свалим от, така свалимо откъсне от ревера. Тя па не се щупи, а само и иглата ни се отвори. Хвърля на земята и изеде тъпчена е тъпчене. Тя по американска значкава мамо, стара, не се щупи. Разбира Над, надраска се леко отгоре, естествено, нали, от кубинките на Ченгето, но не се щупи. Е, това, това беше света, в който живееш. Господи Боже мой, така че господи Боже мой. Как... И сега ако му кажеш нещо нали, накриво на този полицай, милиционер, пето районно, аз бях тогава в пето районно на Марин Дринов, това беше моя. А и от там, от Пънка, нали, от там ни караха директно в пето районно. Има една много хубава. Знаеш какво съм виждал също? А okay, в Петро давай. и Йонно, примерно от Кравай, после по едно време. А, аз не съм от тия най-ярките Кравайци. Не. Познавам хората, ходил съм там, нали? Но... Какво, какъв Кравай бе? Това не е не ли запуска? Знаеш, Това ли не знаеш? От, от къде да го знам? Аз съм на 30. Кравай кутово място в София. Там кравай. се събираха и там той сега е Кравай. И примерно, на мен ми се е случило, затова ще го разкажа от първо лице. Една група хора ни закарат в Петро Районно. Познай, кои излизат след 15 минути нашите хора. Звъни на дядо си от СК на БКП, другите седим до стринта. Това беше много Классика. време. Абе, хубаво ху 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 си е. Сега... Стига <сък> съм тъпчил аз. Много ми, е, е на сърце, го казвам постоянно това. Хубаво беше едно време, защото това наистина... Е Толкова... Нинова... Нино, нали казва, какво ни отне демокрацията? Ето това ни отне демокрацията. Това ни залива възмуста, тази дезинформация. сина и внучето на някой от ЦК на БКП, сега ще е от Националния съвет на БСП, сигурно, от, как се като го арестуват за това, че нещо е направил нередно, да се обади нали, от районното. Тогава нямаше GSM и нали, тогава звъниш от шайбата телефона. Брати и сестри, 52% от вас все още не са се абонирали за канала Чъфо. Веднага ще ви кажа, а ако го направите, това ще даде шанс на мой канал да излиза на много повече хора в необятното YouTube пространство и YouTube алгоритъм. Нека да се стримим към това поне 80% от зрителите на канала да имат абонамент. Така че, ударете subscribe, ударете на камбанка. Това ще бъде вашата подкрепа за моя труд. Мерси! Нека да обърнем малко внимание и на гражданското общество Ай... и неговото развитие през първите години на демокрацията. Кои са най-ярките спомени, които имаш ти от участие? на някакви граждански акции, протести. Неминуемо ще стигнем и вече до днешно време и твоята съществена роля в протестите срещу а, назначението на Певски през 2013, но тогава, до тогава има едно поне 23 години, в които нещо се е случило. Преди протестите срещу Певски през 2013, когато той за 3 дена, петък събот и неделя беше шеф на Държавната агенция за национална сигурност, в България тази култура, нека го наречем, самоорганизацията на гражданите да протестират, О, поне 6-7-8 години по-рано датира така активно и сериозно. Първата голяма вълна, видима, бяха протести, протести срещу тройната коалиция. Тогава, сега да не сбъркам... 2005-та? Не, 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 не. 2000... Да, 2006-та, 2007 имаше вече екологични протести. Uh, срещу, грубо казано, застрояването на Сранджа, в защита на Рила и така нататък. И от тогава с тези слогани странжа не е Манджа, примерно, скандираха хората по улицата, Рила ни е мила. Екологичните, класическите екологични движения, ама не на тези на от началото на прехода. Той създаде после Каракачанов, как беше, Асен ли беше Каракачанов, да не сбъркам името. ВМРО лидера ли? Не, не, другия. На, на партия Зелените, партия на Зелените или как се каже там. Почвам да ги забравям вече имената. Говорихме за да. И те датират от тогава. Датират от първата декада на по спомен, сега, тук разбира се, еколозите, така наречените, нали ще ме поправят сигурно и няма да са съвсем така доволни от тайминга, който залагам. Но те са от първото десетилетие на новия, нали, на, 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 на 21 век. Тогава имаше така интересни хрумвания, които се реализираха. Първо, интернет беше на много по-слабо ниво. Нали, не толкова разпространен беше, не толкова лесно достъпен. И си спомням, че имаше такива нелегални почти сайтове, които, сайтове, които от ухо на се разпространяваха, на които се пускаха съобщения за следващия протест, къде ще бъде. И първите блокирани на кръстовища бяха тогава, 2000, може би, 7-8 година, по Раковски обикновено се случваха. Тези екологични протести, те са всъщност, аз бих казал, че сме първенци в голяма степен, може би и глобално, не само в България, може би в Европа, ако не и в света, тогава се блокираха кръстовища а, като пресичаш непрекъснато по примерно паметни Левски, нали? въртиш по пешеходните по зебрите, като се върнат 5-600 души, може да го блокираш паметни Левски и всички ходят по петък, Никой не спира на пътя, всички ходят и пресичат. Нали? И до нас ходят полицайите, нали? пресичат успоредността, с защото ти пресичаш, нали? ти не правиш наредно. Ти пресичаш по зебрата. Или примерно голям булевард нали? на зебрата, напред-назад, двете групи ми ходят. Това и сме начин... и до надпис, между другото, от 2013-2014 да, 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 срещу да. Орешарски. И да, и, и от тогава, аз и спомням. след това аз бях активно ангажиран с една кауза за Иракли, за, за, в защита на Иракли. Иракли е едно изключително красиво място, устието на реката Вая. Това е най исочната точка на българското Черноморие, нос Емине. нос Емине. Там завършва този голям поход от Върх Ком до нос Емине по билото на Стара планина. Много красиво място и да, аз бях така активно ангажиран с тези протести и в София, и там на място, нали, на терен. За първи път видях мутрите на Себърските и Обзорските, там ги видях, нали, видях реално какво е това. Овладян Общински съвет, примерно, нали, с тези морските партии, за какво беше, за Бургас, за Варна. За обзор за несебърни коалициите, така наречените. Братя и сестри, ако е епизода с СНГ, но вие харесал, може да дадете малко доверие и на епизодите с Антон Иванов и Мартин Петрушев. Те ще ви излязат ето тук. Споделете два часа от живота си с YouTube канала Чефо и по едно на едно. Чао!